Чакам. Дай назад. Давай. Пусни още малко, пусни хубаво, чисто да излезеш там. Дай назад. Давай. Като стъпиш на чисто тогава. Чай да дръпни ме, не мога да го изкараш. Да. Няма как, то тук е много кофти, просто не мога да съм... Чай да дръпни ме да ходим напред.